място в гражданска инициатива за предаване на решаване на проблема с досиетата. Последния начин да изпълняваме нас. Ей, сега тук не са тръгнали. Събрание и предаването на По-много е ясно, че... Он е връхлетял водозадък сигурно. Нищо не се случи, събрахме се. Нещо останало, какво останало, къде? Лявата мантинела да дава. Ето вижте, погледнете я първо. Това направи грязен по 4 човека, да си вляза по 4 пръските с хартия. По мое гражданство това положение. Нищо лошо не казвам. Те са тук две коли, бе. Те са две коли, какво са от това, нищо няма. Трябва да се работи малко повече, като кажеш, че правиш движение, трябва да се задържаваш там. Почваш всеки ден да речем, Оля майко, оля майко. Да направят трудността конференция. Не има въпроси. Дамъчни проблеми, след това да Не можеш да е Няма да видите. Той е излетял. Гледай, тук има Рени, Мария и всички хора. Автобусът е добре горе-долу. Автобусът няма да има добре, че там се спрял. Вай, просто не чува, вай. Чак колата на две.